Божията майка, Пресвета Богородица, със своя благодатен покров да закриля скъпото ни отечество и нашия благочестив народ, да ни пази от злощастие, от беди. Да има мир, да има благоденствие, народът да е смирен, да вярва истински. Това е голямо чудо, велико нещо и трябва да се радва цяла България за това, което се случва. И че тук е, че можем да се докоснем до това нещо. Невероятно просто. Дядо Господи ни дава здраве на мен и на децата.